Как да науча 150 думи на испански за един месец? Супер лесно! Най-лесният начин. Започнете да следвате видеята ми и да ги запазвате. Всеки ден пускам нови думички, поне по 5, и ще научите 150 думи за един месец. Но може да създадете и ваш собствен речник. За да ви е лесно, започнете с думичките, които са около вас вкъщи. Започнете с имената на предметите, техните цветове, с имената на стаите, с имената на дрехите, с имената на продуктите, които имате в хладилника. А как да ги запомняте лесно? Повтаряйте ги, докато пътувате за работа или за училище, докато се къпете, докато тренирате, докато вършите рутинни задължения. Когато ги повтаряте, работят вашата визуална и слухова памет и така запомняте на 50% от нещата, които сте научили. Но също можете да ги разкажете и на някой друг. Когато разказвате на някой друг това, което сте научили, вече работят визуалната и слухова памет заедно с поделянето. И така запомняме на повече от 70%. Изпробвай съвета ми за месец и след това ми пиши дали се е получило. Нищо не губиш.